Първо, аз не съм известна. Да си известен не значи да те знаят мащаб не от 700 човека, ами просто, да. Познавам хора, защото съм контактна и защото съм мила с всички, но наглостта на някои хора от Ask, примерно, стигат до небето, ама до небето. И никога не бих си помислила да скоча на бой на някой. Обаче абсолютно всички тези мишкари, които ми пишат и които се бъркат в личния ми живот и до такава степен навлизат в него, че то направо не ти се вярва колко могат да са нагли и долни и направо се отчаивам от света и така. И ми скапват целия ден и цялото настроение. Е, такива хора заслужават да отиде някой да зашлеви ваша мара и да ги свести малко, защото те буквално не знаят къде се намират и какво се случва. И хубаво, нека не знаят къде се намират. Мен не ми пречат. Но момента, в който почват прекалено много смисъл да ми се бъркат на мене и по някакъв начин да ме засягат и по някакъв начин да се опитват и да си мислят, че ми правят нещо. Смисъл, естествено, че ми пука. Пука ми, няма как да ми пука. Но въпросът е колко смешни са те и колко долни са те. И след това ми обяснявате как се правя на много велика. Еми не, обаче това, което правят те, просто стига до... Аз направо нямам думи, не мога да си представя, че всичко това могат да ми го напишат и да седнат, просто да седнат и при положение, че дори сигурно не ме познават, а дори да ме познават, още по-зле ако ме познават, да седнат и да си излеят цялата злоба и да скапат моя ден, защото техния не е хубав и защото живота им не е хубав. Еми, сори, обаче точно това заслужават.